за ранното интелектуализиране на децата. За да станем добре изградени хора, следва да сме развили няколко неща. Първото е физическото тяло. От гледна точка на пораснали деца, това изглежда като нещо естествено, но ни е отнело много време и усилия. Не е било лесно да се научим да ядем, да ходим, да разграничаваме сетивата и така нататък. Второто нещо е развитието на душевността. Тук следва да имаме усещане за това как външният свят, който познаваме с физическото си тяло, ни влияе. Дали харесваме някой цвят, някое растение, местност, вкус, аромат и така нататък, е над прякото познание от сетивата. Тук ние вече имаме отношение и привличане към едно и отдалечаване от друго. Доброто оформяне на душевно-чувствения свят е нещо много съществено. Третото нещо е да развием мисленето. То е, когато след като сме се докоснали с сетивата до даден предмет, имаме усещане. Следва да формираме мисъл и да извлечем принципи, които вече са отвъд чувствените усещания и не са наши, а принадлежат на естеството на самия предмет. По този начин се докосваме до законите в природата. Освен тези три свята, физически, чувствено-душевен и мисловно-духовен, следва да развием и още един, който само ще споменем. Това е азовото съзнание. Така при развитието на тези компоненти в една възраст, след порастването, ще имаме пълноценни хора. В днешната епоха, поради характера си, има няколко опасности това да не се случи правомерно. Така се получава, че на първите два компонента, физическо тяло и душевност, не се отделя необходимото внимание, а често балансът е нарушен и се набляга повече на интелектуализирането. Родителите обикновено са доволни, когато детето е умно, може да чете, пише, знае и разпознава. Но често такива способности в ранна възраст са развити за сметка на доброто овладяване на физическото тяло и на чувствения живот. Нужна е голяма сила на майката, която откаже да включи детето си в общественото състезание за по-умни деца. До какво довежда ранното интелектуализиране? До това, че в една по-зряла възраст индивидът няма да е развил добре физическото си тяло и то няма да бъде толкова хармонично и здраво. Заедно с това, поради пренабрегването на овладяването на душевно чувственото тяло, бихме имали недобре развит човек, склонен към разстройства на нервната система, морала и мотивацията. Когато даден живот не бъде подкрепен от доброта в сърцето и топла душевност, а бъде подчинен изцяло на умствения живот, опасността за достигане на цинизъм в мисленето и в светогледа е голяма. За да имаме добре развит човек, следва да са налице хармонично развито и добре овладяно физическо тяло, богат и балансиран душевно-чувствен живот, добре развит, проникващ и жив мисловен свят. Така именно здравото тяло ще е основа, душевният живот ще дава сили и топлота към умствения живот, който ще се разгръща като изгряващо слънце. И на основата на тези три процеса ще имаме възможност за правилно изграждане на азовото съзнание. Правомерното изграждане на човешката организация има своите етапи. В различните периоди има подходящи условия за развитието на една или друга способност. Така, прохождането има определен период, израстването на зъбите, половото съзряване и така нататък. Изграждането на физическото, чувствено-душевното и мисловното тяло имат периоди, които се развиват.
Добре е да знаем тези периоди, за да се съобразяваме с тях, било като родители, учители, приятели, роднини или просто хора, общуващи с израстващите човеци. Съвсем близко до естествената мисъл е, че първия период би следвало да бъде с акцент върху изграждане на физическото тяло, след това върху душевността и накрая върху ума. Разбира се, един период никога не е едностранен, но ако пренебрегнем важното в даден период и наблегнем на друго, тогава ще получим отклонения. И така, периодите условно са от 0 до 7 години или до смяна на зъбите, развитие на физическото тяло. От 7 до 14 години или от смяната на зъбите до половото съзряване, развитие на душевния живот. И от 14 до 21 години, развитие на умствените способности. Тук, за да разберем и проникнем напълно в нещата, следва да имаме богат и хармоничен душевен живот и добре устроен умствен живот с цялата светла разумност. Така бихме избегнали изобачения и едностранчивост. В този ред на мисли, съвременните разбирания за възпитание и образование са далеч от необходимостта на естественото развитие. Ние трябва да осъзнаем това и постепенно като човечество да се погрижим за това да се развием по-хармонично. Поздрави на всички майки и бащи, учители и възпитатели, които се стремят да възпитават новите хора по-балансирана. Имаме нужда от цялостни човеци. Въпросът с преждевременното интелектуализиране не е само в недоразвитието на душевния живот, а и на качеството на умствения процес, понеже той остава без подхранването на добрата сърдечност. Така не можем да получим онова мислене, което ни е необходимо, а то бива замествано с мъртво абстрактно мислене, което работи с празни понятия и няма силата да издига. Здраво тяло, хармонични чувства, светла мисъл. 1 юни 2016 година, град София, Калоян Гичев.